Добър ден, уважаеми зрители на ТВ7 и от мен Мартин Томанов. Отново сме на стадион Христо Ботев в Пловдив, стадионът, който ще приеме 92-то дерби на града между големите съперници Ботев Пловдив и Локомотив Пловдив. Един матч за честта, един матч, в който последното, което има значение, са точките, но все пак Ботев и Локомотив се представят изключително добре от началото на сезона. Домакините на третата позиция с 14 пункта, само точка по-малко за градския съперник от Локомотив, така че победителят от днешния двубой, може да кажем, ще оглави класирането в А-група. Аз съм Мартин Томанов и ще коментирам този двубой заедно с Илия Мене. Здравейте и от мен отново. Този матч може да се определи като нещо много повече от двубой на честа. Феновете на Локомотив Пловдив искат единствено успех за своите любимци. Бъдете сигурни, и жълто-черната част от привържениците купнеят само за победа на любимия си Ботев. Ето още веднъж и съставите на двата отбора. На вратата на Ботев е Адам Стаховяк, пред него Йордан Христов, Сивърт Прокил, Бобан Гранчаров, капитана Веселин Минев, Томаш Иршак, Абел Анисе, Борис Галчев, Тодор Неделев, Вандер Виейра и Ромарио Кордзорг. По този начин ще бъдат разположени футболистите на Станимир Стоилов заради контузия. Мариан Огнянов пропуска срещата, Галчев и Иршак, двойката дефанзивни халфове, малко пред тях Анисе. Дълго време и Вандер Виейра лекуваше травма, но е възстановен, така че титулярният състав беше отреден за него. Ето ги 11-те на Александър Станков за Локомотив Пловдив. На вратата Йордан Господинов, четиримата в защита от ляво на дясно, Диего Ферересо, Александър Тунчев, Пламен Крачунов, Йордан Тодоров, пред тях Валери Георгиев и Аласан Диае, Габриел Докармо, Здравко Лазаров, Александър Якимов и Мартин Камбуров са останалите, които формират титулярните 11 за Александър Станков. Прави впечатление, че в състава на Ботев Пловдив има само двама отсъстващи от последния матч срещу Локомотив, който ви показахме през месец май. Това са Иван Цветков и Мариан Огнянов на техните места, Ромарио Кордзорг и Анисе. Докато за Локомотив Пловдив единствено Диего Ферересо и Йордан Господинов играха в споменатия вече двубой. 22-мата вече са готови да излязат на стадион Христо Ботев. Около 14-15, може би, хиляди на стадион Христо Ботев. Знаете, трибуна Изток тепърва ще бъде изграждана, така че е намален и самия капацитет на този стадион. Време е за това главните действащи лица да излязат на терена на стадион Христо Ботев. Футболистите, предвождани от рефера Георги Йорданов, ще му помагат Веселин Мишев и Иван Вълчев. Четвърти съдия е Александър Атанасов. Ботев в титулярните си екипи, жълто-черно Локомотив Пловдив също в традиционните бяло-черни фанелки. Дано се получи интересен матч. Всичко за голямо дерби е на лице. Чудесна футболна атмосфера на стадион Христо Ботев в Пловдив създават както феновете на Ботев, така и тези на Локомотив. Една любопитна статистика. Последните две дербита между тези два състава завършваха наравно 2 на 2 и 0 на 0. Да видим как ще се развият нещата днес. Дълго време чакаха този момент феновете и на Ботев, и на Локомотив отново да премерят сили, отново да застанат един срещу друг. Хубавото е, че за първи път от дълги години и двата отбора се намират в добро състояние, имат силни треньори на резервните скамейки, качествени нови попълнения, така че съм убеден и че футболът, който ще наблюдаваме, ще бъде наистина от качество. Може би точно качеството на играта бе това, което липсваше в Илиана в последното дерби. Дано сега наистина матчът се развие по малко по-различен начин. Стана дума за представянето на Локомотив Пловдив. Много хора и футболни специалисти включително отписваха състава на Александър Станков в началото на шампионата, но Локо Пловдив показа, че разполага с боеспособен състав. Разбраго, ЦСКА разбраго в последствие и Левски, равенство срещу армейците в първия кръг, след което дойде победата срещу сините с 2 на 1 на Герена. Още веднъж близък план на арбитъра Георги Йорданов, един от реномираните рефери в А-група. Гласувано му е доверие да ръководи този толкова възлов сблъсък. Няколко думи за тактическата схема на Станимир Стоилов. Споменахме ви, че има проблеми с контузени футболисти, най-вече в атака. Стоилов точно там сега се залага на Ромарио Кордзорг, който ще играе на върха на нападението в ролята на централен нападател. Бяхме свикнали да го наблюдаваме по едно от двете крила.
Сега обаче при липсата на Валери Домовчински, на Иван Цветков, на Мариан Огнянов бих казал, то по двете крила ще действа Тодор Неделев и Иван дер Виера, а в центъра на нападението Ромарио Кортзорг, леко зад него Анисе. Хубавото за Станимир Стоилов беше, че Тодор Неделев бе възстановен за тази среща, тъй като той имаше леки проблеми, породени от травма, но всичко с него е наред и така той започва под дясното крило. Всичко вече е готово. През първата част Ботев ще напада надясно на вашите екрани, а Локо Пловдив ще атакува наляво. В коментарното ни студио с Христо Стоичков си говорихме, че в двата тима има много силни халфове. Навярно битката ще падне точно в централната зона на терена. Първа атака за Локомотив Пловдив по лявото крило. Има нарушение. Още в самото начало на срещата Борис Галчев се озова в непривична за него зона. Трябваше да покрие футболиста на Локомотив Пловдив, в случая Александър Якимов, който също беше под въпрос заради лека контузия. И сега статично положение и първа опасност пред вратата на Адам Стаховяк. Точно статичните положения са най-силната страна на Локомотив Пловдив, отборът, който отбелязал най-много голове именно от подобни ситуации. Да видим как ще се развие този път. Центриране фалцово с левия крак на Здравко Лазаров. Успяха да се групират добре. Жълто-черните избиха топката, но тя отново е пратена в близост до наказателното поле на домакините. Там Здравко Лазаров се бори с Тодор Неделев. Не успя да запази топката в владение на своя отбор. Капитана Здравко Лазаров, който игра изключително силно срещу Локомотив София в миналия кръг. И заедно с Мартин Камбуров бяха в основата на трите точки в този матч. Днес Здравко Лазаров ще играе точно до Кармо. Сега извърши нарушение срещу Адам Стаховяк. Връх летя срещу стража на Ботев Пловдив. Малко по-активно започват гостите от Лута, но успява да запази своя съперник и естествено получава жълт картон. Много правилно решение на Георги Йорданов. Съдята, който ръководи най-големите мачове в българския футбол в последно време. Има проблеми за Адам Стаховяк. Безмислена постъпка на Докармо. Загубена за него топка. Нямаше смисъл да я атакува по този начин. Прегоря явно в тази ситуация и получава първия жълт картон в двобоя, докато гледаме как Александър Станков дава указания на своите футболисти. Сивърт Спрокел изнася, подава към своя партньор в центъра на отбраната Бобан Гранчаров и отново Спрокел. Хубаво диагонално подаване. Защитата на Локомотив Пловдив също добре подредена. Йордан Тодоров с глава. Стабилен. Не е изненада, че двете агитки се подготвили страхотна хореография, както на всяко едно такова дерби. Близък план на Веселин Минев, национала на България. Много разчита на него Любослав Пенев и Веско Минев се намира в превъзходна форма. Адам Стаховяк изчисти. Тъч за Локомотив Пловдив. По-активно начало за смърфовете. Ботев започва прибрано в своята половина. Има възможност да центрира. Йордан Тодоров прави го на пътя на топката Бобан Гранчаров. Ромарио се бори с Пламен Крачунов. Много добре успява да запази топката в дясно. Тодор Неделев получава, но успя Диего Ферраресо да се справи в първия момент, но няма как и да стигне до тази топка. Звездата на Ботев, въпреки че от следващата година ще носи екипа вече на германския Майнц 05, заяви огромното си желание да се разпише в третото си пловдивско дерби. Неделев, знаете, в дебюта му в този матч той отбеляза два гола във вратата на Локомотив Пловдив. Бе много близо и в предишното домакинство тук на този стадион да реализира, не успя да го направи. И сподели в едно интересно интервю пред нашия колега Деян Веселинов, че мечтата му е преди да си тръгне от Пловдив да се разпише още веднъж във вратата на Локомотив Пловдив. Домакините изнесоха играта в половината на съперника. Топката е подадена към Ван дер Виера. Той е хубаво центрира. Удари, това можеше да бъде 1-0. Първото сериозно положение от началото на двобоя. Без нея крайстраничната линия Александър Станков. Имаше претенции, че топката е напуснала очертанията. От тук се вижда обаче, че това не бе така. А Ромарио Кортзорг трябваше просто да
подложи главата си и да прати топката в мрежата. Не успя да го направи, ами се стори, че играе с ръка. Точно това показа Диего Ферраресо. А от това, че ми се струва, че отсъждането на главния съдия. Много голям пропуск направиха домакините в петата минута на двобоя. Йордан Господинов подновява играта с силно подаване в половината на Ботев. Борис Галчев загуби единоборството, нещо неспецифично за него. И НДИЕ с хубаво подаване към Здравко Лазаров, който обаче е в положение на засада. Обича да играе на ръба на засадата Здравко Лазаров. Преди време беше доста по-бърз, сега повече на заставане, но отново при това подаване мисля, че нямаше засада. Изскочи от дълбочина Здравко Лазаров. На друго мнение обаче беше страничния съдия от далечната страна. Иршак. Станимир Стоилов и Александър Станков един до друг прави край тъчлинията. Спрокел. Пресиране, връща назад към Йордан Христов. Гранчаров. Добре подредени са в своята половина играчите на Локо Пловдив. Всеки е до човек. Няма никакви празни пространства. За това се налага и на Нисе да се изтегля малко по-назад, за да търси топката, както беше в случая. Бързо изпълнение към Вандер Виера от страна на Веселин Минев. Добре застана Пламен Крачунов на пътя на бразилеца. Първи матч за него от контузията, която получи срещу Левски в ръката. Виждате го с бинтована ръка. Вандер Виера, много важен футболист, както споделят и от ръководството на Ботев Пловдив. Играт за големите матчове е бразилеца. С превръзка на десния лакът. Хубава новина е за Станимир Стоилов, това, че ще може да ползва Вандер Виера с оглед и на отсъствието на домовчийски Мариан Огнянов и Иван Цветков. Съвсем скоро би трябвало да видим и капитана Цветков в игра отново с жълто-черния екип. Сега Александър Тунчев чисти и праща към Габриел Докармо. След това Мартин Камбуров опитва да притеснява Болман Гранчаров. Справя се македонеца. Разменили са се този път позициите Докармо и Камбуров от началото на сезона. Централният нападател действаше на върха на атаката. Днес обаче явно Александър Станков ще се довери повече на скоростта, която, с която разполага Докармо. Имаха малък конфликт двамата по време на матча с Нефтохимитка, когато Камбуров репликираше остро Докармо при всяко негово отиграване. Явно всичко вече е изчистено и двамата отново един до друг в нападението на Локомотив Пловдив. Разиграват защитниците в бяло-черно. Пламен Крачунов, бившия футболист на ЦСКА, опита се да изнесе с пас напред. Много трудно е на Александър Якимов да се пребори. Александър Якимов пък дойде от изпадналия състав на Ботев Враца. Веселин Минев. Много здрав и мощен физически е Аласан Диае. На вашето внимание футболист, който пристигна на Лаута с сериозна визитка. Постепенно намира себе си, навлиза във форма. Включване в ляво на Диего. Александър Тунчев обаче предпочете да развие атаката на своя отбор през центъра, където Мартин Камбуров хубаво се обърна. Много близо до ситуацията бе Георги Йорданов и отсъжда нарушение за Локо Пловдив. Опитен е Мартин Камбуров. Всеки уважаващ себе си отбор трябва да разполага с няколко такива футболисти. Камбуров игра силно и в предишния кръг срещу Локомотив София. Трикратния голмайстор на А-група. Два пъти с екипа на Локомотив Пловдив и един път с този на Локо София. А Здравко Лазаров нагласява топката на най-любимата си позиция. Много опасно върти се с левия крак Лазаров. А сега обаче изтеглят жълто-черните. Единствен Болван Гранчаров остана и при интерес на истината. Цели четирима футболисти в бяло-черно. Спомена ви за силата. Но против Пловдив при статичните положения. Цели 5 гола от началото на сезона при подобни ситуации се реализирали футболистите на
Александър Станков. Сами можете да прецените до каква степен са отиграли подобни ситуации. Десета минута на стадион Христо Ботев. Матч от 8-я кръг в родната група. Все още Ботев Пловдив, Локомотив Пловдив 0-0. Трябва да кажем равностойни начални минути на този матч с едно добро положение пред Ромарио Кордзор, който не успя да реализира с глава. Сега Абела ни се добре опита да подаде към Ромарио. В последния момент беше спрян от защитата на гостите, след което точно холандец извърши нарушение срещу Пламен Крачунов. Заедно с Александър Тунчев, една от най-стабилните двойки централни бранители, има Локомотив Пловдив. Това Ендие опитва да намери Докармо. Изчака твърде много бразилеца, притича Йордан Христов и успява му отнеме. Много хубаво се прибра навътре Йордан Христов, за да подсигури Сиверт Прокил. Върна след това с глава към своя врата Радам Стаховяк. Нищо сериозно като атака за Локомотив Пловдив. Прокел. Тодор Неделев. Добре отворил на фланга. Влиза сега навътре към средата на терена. Изчаква подкрепата на своите съотборници. Получава в лицето на Борис Галчев. Той добре видя свободния Йордан Христов. Включване на десния бранител и нарушение срещу него. Жълт картон в ръката на Георги Йорданов. Много добре комбинираха помежду си домакините. Жълт картон за Диего. Александър Тунчев и Диего искат обяснение от съдята. Но виждате, че този фал заслужава жълт картон и Ферересо го получи. Препъна, устремилия се напред Йордан Христов и по този начин спря много опасна атака за Ботев Пловдив. Продължава да се разправя Диего Ферересо. Подобни спорове с който да било арбитър никога не води до нищо добро. Стена от двама души поиска Йордан Господинов. И той смени много отбори в А група, поиграе в чужбина. Тодор Неделев ще върти с удобния си ляв крак доста негови съотборници в и около наказателното поле. Да видим. Ще се позабави изпълнението на прекия свободен удар, за да може Георги Йорданов да обясни на футболистите, че не трябва да се държат за фанелките. Засилва се Тодор Неделев. Центриране към далечната града. Право в ръцете на Йордан Господинов. Веднага вратаря на Локомотив Пловдив подхваща атака за своите. В дясно се развива тя. Здравко Лазаров ще бъде изпреварен от Тома Ширшак. Извърши ли нарушение? Не, нямаше сигнал от страна на реферите. И в крайна сметка тъчеще в полза на локомотивци. Най-лошо темпо от началните минути на матча. Опита да гардира Ширшак. Понатисна го леко Здравко Лазаров. Доста нерви хъби към край страничната линия и Александър Станков. Първото пловдивско дерби за него. Знаете, като треньор на ЦСКА то участва в Софийското, но споделив на вечерието на матча, че заряда на този матч е наистина огромен и той с нетърпение очаква днешния матч. Един от много-много качествените треньори в българския футбол. Ромарио Кордзор в битка с Пламен Крачунов успява бранителя на Локомотив да се справи и само с дяло да затвори съперника си. Много важна покупка за Константин Динев се оказа Пламен Крачунов. Продукт на школата на Локомотив Пловдив. Футболист, който знае какво означава дербито между Локомотив и Ботев. Още веднъж мъдрото решение на Пламен Крачунов да гардира топката. По цели отбора Константин Динев с двама гръцки футболисти. Те обаче няма да вземат участие в днешния матч. Ще ги видим по-нататък. Може би чухте как Йордан Господинов подвикна тази топка да бъде пазена. Точно това история е Александър Тунчев. Гардира срещу Ромарио Кордзор и не му позволи да овладее. Невероятна битка за всяка първа топка. Веселин Минев изпревари съперник, след което оголи зоната си. Но Бован Гранчаров прави фал.
без да е грубо нарушението. Бобан Гранчаров отигра хитро ситуацията, бих казал. Ще имат време неговите съотборници да се подредят и да покрият своите съперници при изпълнението на поредното статично положение пред Адам Стаховяк. Камерата следи Алсан Диае с два гола след статични положения, след удари с глава от началото на сезона. До него е застанал един от ниските футболисти, Томаш Иршак. Да видим сега, центриран е Пламен Крачунов, който се разписа срещу Локомотив София и сега беше на най-лоша позиция до точката за изпълнение на Дуспа. Но не успя да овладе. Трудно беше за централния бранител да се справи с тази ситуация. Сега Мартин Камбуров решава да пресира. Чак сега и Якимов реши да помага. След това се дръпна, закъсня до Кармо. Турчев праща топката в краката на Ромарио. Неделев или по-скоро Галчев бе това, не успя да намери Ван дер Виера. След това обаче има нарушение и отново срещу Здравко Лазаров, почти след всеки фаул, изявява претенции към Георги Йорданов. Явно с огромно желание влиза и в днешния матч Здравко Лазаров. Много опитни футболисти, наистина има в състава на Локомотив Пловдив. Йордан Тодоров, Мартин Камбуров, Здравко Лазаров, Александър Тунчев, все играчи, които са участвали в не едно и две дербита. Знаят как се печелят такива матчи. И около които футболисти трябва да се гради отбора. Те да са гръбнака, те да са лидерите. Тодор Неделев, бъдещия играч на Майнц. Няколко пъти поема топката на тъча, влиза навътре с нея Борис Галчев. Затворен беше. Отново Борис Галчев застанал малко по-назад. Топката стига до Бобан Гранчаров. Той подава към Сивърт Прокио. Ето сега опит за преса на Локомотив Пловдив. Не сполучи шпагата на Докармо. И Йордан Христов подава напред към Тодор Неделев, който спечели борбата за висока топка, но нищо повече. Аут. Ето го Александър Станков. Станимир Стоилов като треньор на Левски е участвал в много дербита срещу ЦСКА, но всеки един подобен сблъсък носи специфичен заряд и особена емоция. Такова е и пловдивското дерби. Бобен Гранчаров игра с глава, подаване към Ромарио Кордзорг, който комбинира в ляво от себе си. Постепенна атака на домакините. Развива се по левия фланг. Не беше лоша тази идея на Борис Галчев да свие топката зад гърба на защитата. Ориентираха се обаче бранителите на Локомотив Пловдив. Не можаха да изнесат както трябва и тъч за Ботев. Алсан Диае затрудни изключително много Йордан Тодоров. Успя да се справи десният краен бранител на Локомотив. Прави впечатление, че гостите стоят много близо до своите съперници. Сега обаче се пропукаха удари 1-0. Ботев Пловдив повежда в 18-та минута на този матч с гол на Анисе. Прекрасно проведена атака, пропукаха се точно в сърцето на отбраната. Централната двойка защитници, които бяха похвалени от нас. И така Анисе дава преднина на Ботев Пловдив с много точен удар с десния крак. Прекрасно проведена атака за Ботев Пловдив. Завърши с безпощаден удар на Бел Анисе. Ботев Локомотив 1-0, 18-та минута. Ще видим на повторение отново как беше изведен Анисе. Ето как Тодор Неделев много майсторско с едно докосване. Подаване наистина. Пас от световна класа към Анисе, който с вътрешен удар изпрати топката в левия долен ъгъл на вратата, пазена от Йордан Господинов. Нямаше какво да направи той. Още с поемането Анисе си откри прекрасно пространство за удар. Просто пусна топката покрай Йордан Господинов. Нямаше какво да направи вратаря на Локомотив Пловдив. Ето че Ботев при втората си добра атака от началото на двубоя стига и до гол. Веднага опитват да реагират локомотивци и изпращат топката в близост до наказателното поле. Там Здравко Лазаров центрира, но Габриел Докармо до този момент не успява да се ориентира в ролята на централен нападател. Това е силата на Ботев. Бързо да се подава топката с по едно докосване.
Когато имаш футболисти като Неделев, отстрани изглежда лесно. Това, което стори Неделев, наистина заслужава адмирации и похвали. Такъв пас, едно докосване. Страхотен гол на Ботев Пловдив. Как ще отговори Локомотив? Една интересна статистика. Смърфовете нямат победа в последните си три дербита. Така че бъдете сигурни, те ще направят всичко възможно да изравнят до края на полувремето. На тревата се озова Ласан Диае. Няма нарушение срещу него, само тъч отново той. Може да центрира, прави го. Изрита топката на посоки. Адам Стаховяк не е затруднен по никакъв начин. Отканва вратаря на Ботев своите съотборници да се изтеглят малко по-напред, преди да потърси диагонално подаване в ляво. Топката напуска очертанията на терена. Отново Тодоров и Аласан Диае комбинират. След това Гранчаров печели единоборството с Мартин Камбуров. Всичко се развива по вкуса на Ботев Пловдив и по тактическия план на Станимир Стоилов. Сравнително рано попадение в началото на матча. Сега пък много грубо влезе в краката на свой съперник Борис Галчев. Много правилно извади жълт картон Георги Йорданов. Жълт картон за Борис Галчев, номер 71 в състава. Грубо, безмислено в краката на футболист на гостите. Ето го още мъж. Момента, в който изобщо не успя да играе с топката Борис Галчев. Виждате къде е и главният съдия Георги Йорданов. Ще опита да прати топката в наказателното поле Здравко Лазаров. Поглед към ситуацията от друг ъгъл. Няма какво да се коментира. Абсолютно заслужен жълт картон. Отново центриране на Лазаров и отново не се получи по най-добрия начин. Свикнали сме да виждаме Лазаров по 5-6 и повече пъти на матч да центрира по подобен начин. В средата на първото полувреме Ботев Локомотив 1-0. На това, което правеха футболистите на Александър Станков в първите 10 минути, да стоят близо до хората си и да ги бият за първа топка, е нещо, което не наблюдаваме сега. Футболист на Ботев получил топката в средата на терена, бързо се обръща, успява да подаде на свой съиграч. Оттам идват проблемите на Сашо Станков и неговите момчета. Бобан Гранчаров. Индия е спечели единоборството. Отново Гранчаров. Йордан Христов. Тодор Неделев. И пак десния бранител на Ботев. Затвориха се домакините край тъчлинията. Затова и Сивърт Спрокил бе принуден да върне назад към Адам Стаховяк, който комбинира с Гранчаров. Вратаря на Ботев силно в половината на Локомотив. Йордан Тодоров с глава спокойно към Данчо Господинов. Сега разбираме, че има един неприятен инцидент с фен на Ботев Пловдив, който е припаднал в агитката. Дано всичко с него е наред и получи необходимата медицинска помощ на време. Ние отново насочваме поглед към случващото се на терена. И отново неориентиран Габриел Докарно, надигран от Сивърт Спрокил. След това Йордан Христов. Няма засада. Ромарио Корцов разполага с солидна скорост. Влиза в наказателното поле. Много правилно изчака подкрепата на свой съотборник. Сега центрирана на Галчев, което нямаше как да бъде отиграно от голмайстора Анисе. Много бързо преливат от защита в нападение домакините. Пуска едно-две докосвания, стигат в близост до Йордан Господинов. Това е моментът, в който Анисе и Неделев комбинираха много качествено, много бързо на скорост. И реакцията на феновете след попадението. Сега обаче е добра опция за Локомотив Пловдив. Мартин Камбуров гласи топката на десния си крак. Решава вместо да стреля да подава към Здравко Лазаров, който се бори с Мине. Връща към Ндиае. Това опасно центриране. Йордан Христов успява да избие. Хубаво темпо, хубав футбол. Вече 25 минути на стадион Христо Ботев. А сега прекрасно
отигра Йордан Тодоров. След това обаче се забави с паса. Тодор неделя в любимата си позиция един на един с съперник. В ляво само е Вандер Виера. Решава да играе сам Неделев. Добре замахна с левия крак. Продължава да се подиграва с съперниците. Този път обаче не успя двойното подаване с футболиста Ботев. А ни себе това все пак глух удар в полза на канарците. Неделев надъха феновете на Ботев Пловдив. Най-големият любимец на гидката е усмицата на жълто-черните. Центриране на границата на вратарското поле. Кратко разбъркване след това удар. Не се стигна до намеса на Йордан Господинов. Атаката на Ботев обаче не е приключила. Няма как, трябва Александър Якимов да се връща и да помага в защита. Опитва се да е полезен на Йордан Тодоров в дясната зона на отбраната на Локо Пловдив. А Борис Галчев ще изпълнява корнера. Сивърс Прокил и Гранчаров естествено търсят позиция във вратарското поле. Заучено положение, върната топка назад. Тодор Неделев беше бързо затворен. Веселин Минев след това. Отново топката стига до Галчев. Хубаво центриране, но отново Йордан Господинов е там, където трябва. Добре пласиран лови. С допълнително самочувствие заиграха домакините от Ботев след попадението на Нисе. Ако объркани изглеждат футболистите на Александър Станков. Сега видяхте отново проблеми при изнасяне на топката. Имаше претенции Вандер Виера за препречване от страна на Александър Тунчев. Не така мисли и Георги Йорданов. Дава знак играта да продължи. В дясно подаването е за Мартин Камбуров. Той с едно докосване към Здравко Лазаров. Прекрасна намеса на Борис Галчев. Сега сам е Вандер Виера. Стартира и Ромарио. Най-вероятно ще играе сам бразилеца. Има ли нарушение? Не. Отново е безмълвен главния рефер. Този път обаче показва, че има фал. И той е за Борис Галчев. Втори жълт картон и в 27-та минута Ботев остава с човек по-малко. Правилно решение сме да кажа на Георги Йорданов. Много бяха фаулът от началото на матча за Борис Галчев и след първото грубо влизане получи жълт картон, а тук спря бърза контратака на Локомотив Пловдив. Няма две мнения, това е червен картон. И аз се присъединявам напълно към думите ти, Мартине. Борис Галчев прегоря в този матч. Влезе с огромно желание, но сега ще трябва да напусне игралното поле. Ботев остава в намален състав. Така малко повече от час до края на матча. Домакините ще са с 10 души срещу 11 за Локомотив Пловдив. Разочарования Боби Галчев напуска. А феновете на Локомотив Пловдив имат поводи за радост. Дали ще настъпят преустройства в схемата на Ботев, предстои да разберем съвсем скоро, защото един от полузащитниците излиза. Кой ще партнира на Иршак до края на срещата. Не му е за първи път, на Борис Галчев остави отбора си срещу Черноморец Бургас, така че свикнали са, така да се каже, пловдивчани в подобна ситуация. Ще видим как ще реагират, как ще се разпределят силите в средата на терена. Най-вероятно Анисе ще застане по-близо до Томаш Иршак. Но много време има Локомотив Пловдив да отговори с човек повече на стадиона на големия съперник. Диего. Докармо намери начин да се обърне. Пробива, опитва се да центрира ниско по тревата. Трима футболисти на Ботев срещу него. Нямаше как да изостри атаката на своя тим. Да, точно така. Ромарио Кортзорг на върха на атаката. Нисе ще се прибере до Тома Ширшак. Тодор Неделев също трябва да помага на Йордан Христов в дясно на отбраната. Искат или не, играчите на Станимир Стоилов трябва да се върнат малко по-назад и да заиграят на контри. Такъв е вариантът пред тях. Спречкване между Спрокел и Докармо. Тук на умелата намеса на Габриел Докармо. След това последва и втора.
със сигурност Тодор Неделев и Вандер Виера, външните полузащитници на Ботев, ще се приберат по-близо до централната двойка. Халфове на Ботев. Повече пространство ще бъдат оставени на Йордан Христов и Василин Минев по двата фланга. Сега Иршат. В борба с много по-високия Мартин Камбуров. С огромно желание играе Камбуров до този момент. Един от най-активните в състава на Локомотив Пловдив. За последно игра през 2007 година в това дерби, когато неговият отбор спечели с 4-0. С 6 мача за Локомотив и един двубой с екипа на Ботев в Пловдивско дерби за Мартин Камбуров. Пламен Крачунов към Ендиае. Той тръгва на двойно. Забави се обаче Здравко Лазаров. Все пак топката остава притежание на гостите. Тунчев. Хубаво подаване зад гърба на защитата. Закъсня с реакцията си. Страничния съдия Йордан Тодоров изкочи зад последния в отбраната на Ботев. Да видим дали имаше засада. Отново да. Коректно решение. Поне с метър и половина беше зад защитата на Ботев Йордан Тодоров. Иначе и той има навика да се включва по този начин. Зад гръба на защитата чака пас от дълбочина, за да се възползва от него. Статистиката с притежанието на топката говори за това, че матчът е равностоен. Ботев Пловдив, напомням ви, с 10 души след червения картон на Борис Галчев. Но канарчетата водят с 1-0, попадение на Анисе още в 18-та минута. Сега има фаул. Вандер Виера е потърпевшия. Още не се е свени. Алсан Диае да влиза по-твърдо в единоборствата, когато това е необходимо. Мартин Камбуров. Видяхме в собственото наказателно поле. Тодор Неделев отново ще върти с удобния си ляв крак. Балонно центриране. Обичат да правят по такъв начин нещата играчите на Ботев Пловдив, особено при статичните положения. Тодор Неделев върти топката към далечната града, където високия Бобан Гранчаров я сваля с глава към някой от свободните футболисти в жълто-черен екип. Сега не се получи, но защитниците на Локо Пловдив трябва да имат едно на ум. Лазаров. Без да гледа, интуитивно намери Йордан Тодоров. Това е опасно. Центриране на Тодоров. Там разбъркване. Положира Адам Стаховяк. Успява да улови поляка. Със сигурност има доста работа. И за вратаря на Ботев Пловдив от тази минута до края. Хубаво включване на Йордан Тодоров. Не беше лошо. Прострелно центрирането, но Докарм отново не успя да се ориентира по най-добрия начин. Обрак в действията на този иначе не лош футболист. Загадна в някои от мачовете на Локомотив Пловдив, че има потенциал. Явно все още му липсва сработка с останалите футболисти в бяло-черно, но като цяло поредният трансфер, който Локомотив Пловдив и Константин Динев направиха, който може да донесе дивиденти за този отбор. Решава да върне към Адам Стаховяк Сивард Спрокел. Нормално домакините убиха леко темпото след изгонването на Борис Галчев. Все още предина за Ботев 1-0. Голмайстор Анисе в 18-та линия. Атака на Локомотив Пловдив. Топката дойде зад гърба на Докармо. Измъква се автора на единствения гол Анисе. Поредица от финтове. Центриране на Анисе. Прострелно. Йордан Господинов буксира. Продължава жълто-черното нападение. Вече в ляво, където е Вандер. Той тръгва да играе 1-1. Отлично се подсигуриха защитниците на Локомотив Пловдив. И това ще бъде удар от вратата, въпреки претенциите на Вандер Виера. Преди това атаката на Анисе, който в интерес на истината си помогна и с ръце в битката срещу Александър Тунчев. Жълт картон в ръката на Георги Йорданов. Глупаво изкаран от Вандер заради реплики.
Да видим дали има право Вандер. И това, което виждам, ай, защитника на Локо Пловдив игра последен с топката, въпреки че реакцията на Вандер според мен е напълно неоправдана. С гореща кръв е бразилеца. Видяхте и реакцията му срещу главния съдия. Зачастиха с босъците и сега край плачето за изпълнение на глух удар. Имаше някакъв сблъсък между футболисти на двата отбора. Полетяха и бутилки. Струва ми се, че една от тях удари. Ромарио Кордзор. Много се изостриха събитията в последните минути, най-вече след изгонването на Борис Галчев. А тук имаше удар с лакът от страна на Диего Ферересо. Това е играч, който имаше и жълт картон до този момент. Но струва ми се, че остана незабелязано това от съдиите. Диего Ферересо наистина посегна опасно. С лакът всичко се случи пред погледа на страничния съдия, който обаче си замълча. Играта продължава. Грешка на НДАЕ дава възможност на Вандер да организира атака. Влиза в комбинация с Анисе. Бързо е отнета топката. Зачистиха много грешките в последните минути в края на първото полувреме. Има високо вдигнат флаг. Ирония е изписана на лицето на Вандер. А Ромарио продължава да показва на Георги Йорданов, че е бил ударен от Диего. Става дума естествено за предишната ситуация. Сега Вандер си помогна леко с ръка, след което в опита да гардира топката и Пламен Крачунов сложи своята ръка срещу Вандер. Ето го този момент. Бразилеца падна на тревата, но съдийския сигнал беше прозвучал много преди това. Не успява да се организира до този момент локомотивци. Освен на атаката на Йордан Тодоров преди няколко минути, нито една ситуация за която да веща опасност за Адам Стаховяк. Промениха поведението си футболистите на Станимир Стоилов. Прибраха се, очакват вече на контратака своя съперник. Сега Александър Тунчев предоставя на Здравко Лазаров, който се върна край центъра на терена, за да изнася топката. Не го направи по най-добрия начин. Все пак успя да си отнема отново. Това е Иршак. Прекрасна намеса в защита. Огромно пространство пред Вандер Виера. Той на скорост има възможност да играе срещу много по-бавни от него. Тунчев не решава да подава. Все пак топката стига до Йордан Христов. Сега той подкрепя и Тодор Неделев. Удар с левия крак. Рикошет в тялото на Диего Ферересо. И нов ъгъл удар този път в дясно по нападението на доматините. Станимир Стоилов като че ли ще прави смяна. Нищо чудно да видим съвсем скоро на терена Георги Сърмов. Първо обаче е ъгловия удар. Центриране на близката града. Падна на футболист на Локо Пловдив на тревата. Мартин Камбуров, струва ми се. Точно така. Да видим какво се случи. О, лошо се удариха Мартин Камбуров и Анисе. Анисе действа неволно. Мартин Камбуров налетя с глава да изчисти топката, след което се удари в тялото на Анисе и получава медицинска помощ. Удобна възможност за футболистите на двата отбора да поемат глътка въздух, да пинат глътка вода и да съберат нови сили, за да продължат битката помежду си. Възможности за феновете по трибуните да покажат най-доброто от себе си. Не обръщаме голямо внимание на хореографите, защото това са вече нормални неща за това голямо дерби. Матчът между Ботев, Пловдив и Локомотив постепенно отново се връща там, където му е мястото сред най-очакваните двубои в българското първенство. Ботев напада.
Ляво където е Вандер. Не успя да запази топката срещу Аласан Диае. Тичеще в полза на Локомотив Пловдив. Всичко това малко повече от 5 минути преди края на първата част. Интересни минути до тук. Сега Анисе отне от Диае. Имаше проблеми Аласан Диае в седмицата преди матча. Не особено концентриран в това първо полувреме. Сега беше извършено и нарушение срещу Анисе. Фал в полза на Ботев Пловдив. Валери Георгиев, другия дефанзивен полузащитник, спря тази атака на мадагаскараца Анисе. Закъсня със шпагата Валери Георгиев. В тима на Ботев има достатъчно добри изпълнители на преки свободни удари. Анисе е един от тях. Йордан Господинов внимателно построява стената пред себе си. Нещо чудно и Тодор Неделев да стреля. В 41-та минута зад топката Тодор Неделев. Центриране на Неделев, а това, за което стана въпрос, за заученото положение, води до много сериозни неприятности за Йордан Господинов. Размира му се на вратаря на Локомотив Пловдив. Заспаха този път защитниците на Локо Пловдив, оставиха непокрит човек на далечна града. Вижте още веднъж хубавото подаване на Тодор Неделев, свалената топка с глава от Йордан Христов и изстрела на Анисе за Малко Крачунов да си вкара автогол. Това е заучено положение, което Ботев използва много често. Спомням си матча с Штутгарт, преди това с Левски. Изобщо това включване на Йордан Христов стана като запазена марка за Ботев Пловдив. Справят се сега гостите с центрирането на Неделев. Едно от редките недобри отигравания на Йордан Христов от началото на матча. Стреми се много да помага на Неделев при всяко едно нападение. Но Ботев играе по-добре. С човек по-малко, жълто-черните стоят по-добре на терена на Христо Ботев. Успява да изпреварват своите съперници за първа топка. Повече костръв действат. Сега грешка и удар на Неделев. Много близо беше до второ попадение за своя отбор. Но ударът му преминава на около метър. Метър и половина от вратата на Йордан Господинов. Ето още веднъж от тази камера. Добре намери топката Неделев. Разпъна се до крайен предел. Опитният страшно Локомотив Пловдив. Имаше късмет, защото изстрелът беше наистина класен. Много силен матч срещу Италия в световната квалификация направи Тодор Неделев. Личи си, че е натрупал самочувствие. То му трябва. Несъмнено един от най-качествените футболисти в българския футбол. Това младо и талантливо момче. Желаем му от все сърце успех в Майнц. Сега обаче неговите мисли са насочени единствено към победа срещу Локомотив. Отново той с топката в центъра на терена. Не мина подаването му. И възможно за контра на Локомотив Пловдив. Мартин Камбуров и Докармо веднага разтвориха. Топка за Мартин Камбуров, който се обръща, пада в наказателното поле. Какво разбъркване в последния момент. Топката е изчистена в ъглов удар. Бобан Гранчаров предпочете да вземе нещата в свои ръце, а не да оставя на Адам Стаковяка да положира и да улови. Много хубаво се завъртя Мартин Камбуров. Сивърс Прокил го изпусна, след което топката мина между краката на Бобан Гранчаров. Но македонеца демонстрира бърза реакция и изчисти в корнер. Използва и ръцете си Сивърс Прокил, дотолкова доколкото за спре Мартин Камбуров. Погледна искащо към главния съдия, централния нападател на Локомотив Пловдив. Сега центриране на Здравко Лазаров. Излиза Стаховяк и лови. Сега край на напрежението пред своята врата. Опитват се гостите от Лаута да се върнат в матча в края на първото полувреме. Сега силно Стаховяк към Вандер. Той е взел по-добра позиция от Йордан Тодоров. След това обаче 10 крайен бранител се справя. Губи лесно единоборството. Вандер срещу Тодоров. Много технично се справя Вандер Виера. Тук трябва да има жълт картон. Отново много близо до ситуацията беше Георги Йорданов на около метър, метър и половина. Много правилно отсъди и в това положение. Жълтият картон за Йордан Тодоров. Майсторски Вандер Виера го надигра. Ето тук ще видим много по-добре как плъзна топката покрай ръката на своя съперник. Измъкваше се, след което беше справен и задържан от Йордан Тодоров. Един от последните шансове
за Ботев Пловдив в края на това първо полувреме. Тодор Неделев зад топката. Минутата е 45-та. Изпраща на втора града. Там няма негов съотборник. Справя се отново Мартин Камбуров. Добре се намеси там и Пламен Карчуров, централния бронител на Локомотивци. Които така и не успяват по-трайно да задържат топката в средата на терена. Чудесна работа на Томаш Иршак, който в зародиш слага край на всяко едно нападение на Локомотив. Камбуров много се бори централния нападател. Личи си, че има огромно желание да се разпише във вратата на Ботев Пловдив. Но до този момент неговите усилия, тези на Йордан Тодоров и Здравко Лазаров, се оказват крайно недостатъчни за Локомотив Пловдив. На другия полюс всеки един от футболистите на Станимир Стоилов се справя на нужното ниво. Капитана Минев е с топката в ляво, Вандер Виера. Една допълнителна минута на първото полувреме. Отново битка с Тодоров и отново по-добре действа срещу своя съперник. Имаше нужда на Йордан Тодоров и от подкрепата на централният защитник Пламен Карчунов, за да бъде спрян на Вандер Виера. Трябва да бъде много внимателен. Тодоров само преди минутка получи жълт картон. Ето това показа и Вандер на главния съдия. Искаше втори жълт такъв за Йордан Тодоров. Не го получи. Все пак Веселин Минев ще центрира в наказателното поле. 15-тинат секунди преди края на допълнителната една минута от страна на рефера. Центриране там Гранчаров. Може би Томаш Иршак бе това. Може би втори гол, но в последния момент футболист на Локомотив Пловдив успя да го спре. А сега чуваме и последният съдийски сигнал. Хубаво първо полувреме между Ботев Пловдив и Локомотив Пловдив. Домакините водят с 1-0 с гола на Абел Анисе в 18-та минута. Чудесно проведена атака с Тодор Неделев. Отново сме на стадион Христо Ботев в Пловдив. Всичко е готово за началото на второто полувреме на градското дерби между Ботев и Локомотив. Резултат 1-0 в полза на канарчетата с гол на Абел Анисе в 18-та минута. Ботев е с човек по-малко на терена, след като през първата част беше изгонен за два жълти картона. Дефензивният полузащитник Борис Галчев. Една смяна е извършена в състава на домакините. Дефензивният халф Георги Сърмов се появи в игра на мястото на левият външен полузащитник Вандер Виера. По този начин ще има и размествания в схемата на домакините от Ботев. Ромарио Кордзор, който игра на върха на атаката през първото полувреме, сега е преместен в ролята на ляв външен полузащитник. Канисе ще игра на върха на атаката, а Георги Сърмов застава редом до Томаш Иршак в средата на терена. Атака на Ботев Пловдив в самото начало на второто полувреме. Изчистена е топката в последния момент. Тодор Неделев влезе в наказателното поле. Локомотив Пловдив продължава да действа по същия начин от първото полувреме, докато гледаме включването на Тодор Неделев и шпагата на Валери Георгиев. Веселин Минев. Георги Сърмов безадресно изпраща топката в аут. Вратар за Локомотив е Йордан Господинов. В защита на Йордан Тодоров, Пламен Крачунов, Александър Тунчев и Диего Ферарес. Валери Георгиев, дефензивен халф. Аласан Ндиае до него. Александър Якимов на единия фланг. Докармо и Мартин Камбуров водят бяло-черната атака, подпомагани от Здравко Лазаров. Бяха изолирани от играта през първото полувреме Камбуров и Докармо. Малко топки стигаха до тях. Нещо друго, което направи впечатление, е, че Ботев не се прибра след червения картон на Борис Галчев. Напротив, домакините потърсиха втори гол, не можаха да стигнат до него. Иршак вдига невинно ръце. Признава си, че е извършил нарушение. Трябва да отбележим също, че през първото полувреме дефензивните халфове на Локомотив Пловдив в лицето на Валери Георгиев и Аласан Диае загубиха битката срещу Иршак и Галчев, докато беше на терена, заедно с Анисе. Твърде много оставаха свободни пространства. Сега не е лоша атака на Габриел Докармо, която е спряна обаче от Веселин Минев.
губеха почти всяко едно единоборство, както отбеляза и Христо Стоичков на почивката. Всяка първа, втора топка беше печелена от домакините. Оттам дойдоха и по-добрите положения за гол. Сега Здравко Лазаров ще има възможност да центрира в наказателното поле. Там солидно присъствие на футболисти в бяло-черни екипи, но има нарушение от страна на Александър Тунчев, струва ми се, срещу футболист на домакините. Още веднъж подаването там. Битка на Докармо. Крачунов също беше в близост и Александър Тунчев. Бяха спряни от Бован Гранчаров и Сивар Скрокел. Няма да му е никак спокойно на Станимир Стоилов до края на матча. Йордан Тодоров фаулира Ромарио Кортзорг. Помогна си с ръце. Повторението красноречиво доказва правотата на съдийското решение. Сивард Прокел. Нямаше съперник около него. Веселин Минев. Анисе отново капитана на Ботев Пловдив. Ромарио се заби на върха на атаката. Точно към него пусна на паса Веселин Минев. Беше пресечено подаването. Отново Ромарио. Пак Веселин Минев. Ромарио го дублира по фланга. Веско Минев влиза навътре. Поведе си дълго топката, след което лесно я загуби. Но и Локо Пловдив не можа да организира контра. Поредица от грешни отигравания. Топката ще стигне до Йордан Господинов. Много бавно обработват топката халфовете на Локомотив и Валери Георгиев. Преди минута видяхте колко дълго задържа топката. Двама, трима срещу него успяха да му попречат. Ясен е стила на Локомотив Пловдив с дълги топки към Мартин Камбуров и Докармо, но до този момент много подготвени изглеждат към стила и начина на игра на локомотивци канарчетата. Крачунов, след това Диего Ферраресо успява да играе с топката. Сивард Спрокел. Без чисто голово положение от този момент за Локомотив. Имаше една добра ситуация през първата част, когато Йордан Тодоров подаде остро в наказателното поле, но се стигна до нещо опасно. Сега Ботев атакува, стартира Тодор Неделев. Не беше много точен паса на Ромарио Кортзорг. Все пак национално се справя. Отново Ромарио през Неделев. Дига високо ръце. Георги Сърмов играе на двойно подаване. Прекрасно. Тодор Неделев с десния крак удар на вратата на Йордан Господинов. Но това двойно подаване, а като цяло двойните подавания между Анисей и Неделев остават загадка в този момент за гостите от Локомотив. На много висока скорост тези двойни подавания правят така, че отбраната на Локо Пловдив да изглежда безпомощна. Виждате как Тодор Неделев се откъсна. Малък бегъл пред него и той завърши атаката с силен шут. Не намери очертанията на вратата, пазена от Йордан Господинов. Не можа да свие топката добре, затворен там от Диего Ферраресо. Затруднен неимоверно Пламен Крачунов. Не то успя да стигне до тази топка. Валери Георгиев не внимаваше. Йордан Тодоров. След шпагата, ъглов удар. 52-та минута. Тимки, факли запалиха феновете на Ботев Пловдив. Ще бъде затруднена видимостта. Корнер вляво от вратата на Адам Стаковяк ще бъде изпълнен. Ето го и центрирането. Адам Стаковяк тръгна да излиза, след това се спря. Не прецени добре положението, увисна и можеше да бъде наказан жестоко от Мартин Камбуров. Ядосва се опитният нападател. Нямат много подобни положения гостите. Отново удара на Мартин Камбуров. Добре насочен, но недостатъчно. Най-доброто положение бе това за Локомотив Пловдив. Увисна Стаховяк и само късмета го покри в тази ситуация. А с главата Мартин Камбуров
много силен в играта с глава този футболист. Като цяло Ботев и Локомотив са отборите, които са вкарали най-много голове с глава от началото на сезона. Канарчетата 4-3 за Локомотив Пловдив. Забелязва се оживление в предни позиции за гостуващия отбор. Анисел обаче игра много силно днес. Отново той към Тодор Неделев в дясно. Връща му паса Неделев. А този път излиза Йордан Господинов и успява да се справи. Много прецизни са тези подавания с левия крак на Тодор Неделев. Ето тук при гола на Нисе. Верно си спомнете колко добре намери Радослав Димитров в матча на националния отбор срещу Малта. Тодор Неделев за гола на футболиста на Славия. Утвърди се като титуляр в националния отбор. Спечели си трансфер в Германия. Изобщо всичко се развива така както трябва за този млад български футболист. Но нека да си наспрем с суперлативите до тук. Бобан Гранчаров се намесва добре и подава към Георги Сърмов. Най-ясно Станимир Стоилов, че при тази ситуация с човек по-малко на терена, Ботев ще трябва да играе с двама полузащитници в средата на терена. Двама дефанзивни халфове. Точно това цели с вкарването на Сърмов. Повече сигурност в средата на терена. Няма да има нищо против Станимир Стоилов на минимална победа. Веселин Минев. Към Ромарио Кордзор. Той добре се измъква. След това изважда топката и 2 на 0 за Ботев Пловдив в 55-та минута. Отново чудесна атака, която остана неразгадана за защитата на Локомотив Пловдив. И Енисей вече в прегръдките на Бобан Гранчаров. Ботев Локомотив 2 на 0. Ромарио свърши трудното, след като преодоля Валерий Георгиев и извади топката, за да може Ботев да отбележи втория гол в двобоя дело отново на Енисей. Анисе се превръща в герой за Ботев Пловдив. Най-силният матч на мадагаскарата с екипа на Канарчетата. Откакто се присъедини към този клуб от състава на ЦСКА. Но аплодисментите тук трябва да бъдат изцяло за Ромарио Кордзор. Първо при освобождаването срещу Пламен Кръчилов. След това по начина, по който подаде към Анисе, просто го задължи да реализира. Ето тук се вижда колко добре се справи Ромарио. Без да гледа, инстинктивно просто прати топката за Анисе, който връхлетя и отбеляза втория гол. Голът на спокойствието. Ботев заслужено води с 2 на 0 след двата гола на Абел Анисе. И ако при първия добрата работа свърши Тодор Неделев, то тук 80% бих казал от заслугата за това попадение е на холандеца Ромарио Кордзор. Посегна отчаяно с шпагат Пламен Крачунов. Не можа обаче да спре Абел Анисе. И така Ботев вече има солидно преимущество в резултата. Абел Анисе е в 18-та и в 55-та минута. 2 на 0 за Ботев срещу Локомотив. Огрижен изглежда Александър Станков. Нищо чудно да го видим да прави промяна. Междувременно Анисе е получил жълт картон за това, че свали фанелката си в своята бурна радост. Това са привържениците на Канарчетата. Те предвкусват победата на своите любимци. Озова се Пламен Крачунов в дясно на защитата, за да покрие зоната на Йордан Тодоров. Но Ромарио Кордзор се оказа по-бърз от него. А след това за Нисе остана по-лесното. Проблеми за Мартин Камбуров, който е бил ударен в лицето. Нищо сериозно, изправя се на крака нападателя на Адам Стакодяк. Пламен Крачунов, за да постави началото на атака за Ботев. Ботев е на път да оглави класирането в А група. Успех не срещу Локомотив Пловдив ще изведе тима на Станимир Стоилов на първата позиция с 17 точки до този момент. Лидер е Литекс с 15. По-късно тази вечер, тук е място да анонсирам, Литекс играе срещу Славия. Матчът можете да наблюдавате пряко в ефира на News 7. Двобоят от 21 часа. Утре също интересни матчове. Локомотив София срещу Берое по Ньюс 7. Левски Лудогорец по ТВ 7 от 20 часа. Студиото ни започва в 19.30. От 22 пък е обзорното ни предаване. Спорт 7, така че отново богата програма с матчове от родната група. Двойна смяна пък готви Александър Станков.
Фабио Дасилва е край тъч линията заедно с Костадин Марков. Фабио Дасилва или известен още като Паулиньо. Ще го наричаме Паулиньо за по-кратко. Локомотив Пловдив отново не можа да изостри своето нападение. Получава топката Пламен Крачунов. Влиза с нея в половината на жълто-черните. Подава, след което в средата на терена към Валери Георгиев. Той се дойде докосване за Камбуров. Падане в наказателното поле. И ще има, може би, жълт картон. Това няма ли да е втори жълт картон за Дукармо? Точно така. В 59-та минута и Локомотив Пловдив остава с 10 души, след като Дукармо, заради опита си да симулира в наказателното поле, получава второ официално предупреждение, червен картон, и до края на матча двата отбора са в изравнен състав с по 10 души. Ето още веднъж Бобан Гранчаров наистина с лявата ръка леко понатисна Дукармо. Естествено, това не може да бъде дуспа, според мен. Усети, че ще бъде затворен и от Йордан Христов Дукармо и падна в наказателното поле. Иначе контакт имаше, но чак пак дуспа изглежда пресилено. Да, трудно може да се даде дуспа при това положение, но не ми се струваше, че симулираше. Интересна истината. Габриел Дукармо, той трябваше да бъде един от заменените футболисти. Сега обаче ще бъде извършена само една смяна. Безидейния Валери Георгиев напуска. На негово място Флавио Паулиньо, футболист, който бе титуляр в последните два мача за Локомотив Пловдив. Днес обаче заложи на български футболист в средата на терена. Редом до Аласан Диае, Александър Станков, и до този момент този ход се оказва неуспешен. Флавио Паулиньо, бразилецът, застава до Аласан Диае, а двата отбора вече с по 10 футболисти на терена. Веселин Минев, серия от здрави влизане от страна на Минев. Топката стига до Здравко Лазаров, а той се освобождава от Сърмов и извършва нарушение резервата на Ботев Пловдив. Един час игра на стадион Христо Ботев в Пловдив. 20 футболисти на терена, 2-0 е резултата в полза на Ботев. А Локомотив ще залага на изпитаното си оръжие, центриране от страна на Здравко Лазаров в наказателното поле. Днес обаче не му вървят тези пасове. Чака край страничната линия и Костадин Марков да се е появил в игра. Ще видим на кого на мястото. Феновете на Ботев подканват своя състав да тръгне още по-смело, да търси и още голове. Този път следеше какво се случи Йордан Господинов и успя да стигне първо топката и изпревари Ромарио Корзор. А докато гледах повторенията с изгонването на Дукармо, наистина и аз мисля, че втория жълт картон за него е пресилен, защото контакт имаше. Едва ли е търсил умишлената симулация Дукармо. Георги Йорданов обаче прецени друго и му показва пътя към съблекалнята. Сега дава позволение смяната да бъде осъществена с номер 17. Костадин Марков загуби титулярното си място под ръководството на Александър Станков, бившия футболист на Миньор Перник и Локомотив София. Той заменя Александър Якимов. Загуби се напълно Якимов през второто полувреме. Марков може да освежи играта на Локомотив Пловдив, с тази цел се появява на терена. Ето го и центрирането от тъговия удар, изчистена е топката, ще има нов корнер. Камерата следи Иршак. Здравко Лазаров. Отново той ще центрира. Близък план на мощния и здрав Ндиае. Ето го изпълнението на здрав Лазаров. Висока топка, удар от волева, фаут. Над напречната града не можа да натисне добре топката Йордан Тодоров. Иначе забравиха за него защитниците на Ботев. Оставиха го непокрит. Но удара на десния бек излиза високо над напречната града. Красиво беше това изпълнение от страна на Локомотив си, не се получи, но идеята беше качествена. Много труден удар е това.
спомням си за един гол на Трифон Иванов преди години с националната фанелка срещу Уелс от подобно положение. Сега обаче Ботев атакува за пореден път. Изобщо не успяха локомотивци да се възползват от предимството, което имаха след изгонването на Борис Галчев. Въпреки че бяха с човек повече, така и не успяха да задържат топката трайно в свое владение. Много по-напористи, с много по-голямо желание действат. Жълто-черните, сега грешка на Йордан Господинов. Ромарио Кордзор влиза в наказателното поле. Вади топката, Анисало в опит за хетрик. Беше спрян и сега Флавио Паулиньо подема атака за Локомотив. Много се откриха двата отбора. Зенена дука в средата на терена. А нищо чудно да видим и още попадения, ако продължат в същия дух. Пасът към Камбуров не беше точен. Неделев. Иршак. Пресърни се. Добре се завъртя нападателя. Подава за Ромарио, който се вдъхнови след асистенцията, която записа Неделев. Самочувствие с импровизация действат домакините. Доволни са и феновете по трибуните. А Локомотив не показва този дух, който демонстрираше в последните си матчове. Това е истината. Боте води заслужено на Локо Пловдив с 2 на 0. А в тима на гостите настъпи едно леко преустройство. Костадин Марков ще играе до края като десен бек, малко пред него в ролята на десен полузащитник Йордан Тодоров. След тази смяна на Александър Якимов с Коце Марков. Веселин Минев. Гранчаров. Ромарио Кордзор. Точно това имат нужда на домакините, да задържат топката с разигравания помежду си. Веселин Минев. Далеч назад към Адам Стаховяк. Ромарио показа, че иска топката. Точно към него я изпрати вратаря на Ботев. Костадин Марков обаче спечели въздушния сблъсък, след което прави шпагат. Опита се да играе с топката Костадин Марков, но заради самото влизане опасно с бутоните напред, той получава жълт картон от рефера Георги Йорданов. А ние чакаме с интерес повторението. Ето го и него. Да, атакува опасно топката, игра с нея. Показва, че е избил в страни Костадин Марков. Георги Йорданов го санкционира заради влизането според мен. И дали не закачи Веселин Минев. Налага се той да получи медицинска помощ. Гледаме още веднъж. Но през това време втория гол на Нисе. Закъсненият шпагат на Крачунов. Хубавия пробив на Ромарио Кордзорг, който извади по чудесен начин топката за Нисе. А за мадагаскареца не бе трудно да реализира втория си гол в пловдивското дерби. Има защо да е щастлив Станимир Стоилов. Бе изключително разочарован след равенството 0 на 0 през месец май на този стадион. Сега обаче неговият отбор стои доста по-добре на терена. Всичко ще бъде наред, най-вероятно и с Веселин Минев, който сега получава лекарска помощ от щаба на домакините. 67 вече минути игра на стадион Христо Ботев. Ботев отново има притежаването на топката, има и аванс в резултата с 2 на 0. Стаховяк силно напред към Тодор Неделев. Той отново владява без проблеми. Подава за Йордан Христов. Изключително взаимодействие между двамата от началото на сезона. Действат много добре. В моментите, в които Христос се включи в нападенията на Ботев, Неделев остава да подсигури прекрасно разбирателство. Между двамата ще бъде любопитно да видим кой ще бъде футболистът, който ще замени трайно на десния фланг Тодор Неделев, след като той поеме в посока Германия. Няколко са кандидатите. Вандер Виера, Луис Педро. Добра работа в защита на Нисе. Успяха да отнемат от Аласан Диае, който днес е бледа сянка на това, което наблюдавахме от него в останалите мачове на Ботев Пловдив. Може би и травмата му се отразила по негативен начин. Сега обаче
Ботев отново на скоро с по едно докосване стига в близост до наказателното поле. Не лошо центриране на Йордан Христов, но успява да улови Йордан Господинов. Костадин Марков към Йордан Тодоров. Веселин Минев тръгна да си връща на неподходящия човек и той получава жълт картон заради влизането на Костадин Марков срещу него преди малко. Сега капитана на Ботев изпусна нервите си и фаулира грубо Йордан Тодоров, заради което получава абсолютно заслужен жълт картон. Въобще не можа да играе с топката Минев. Фаул отзад. Няма какво друго да е решението на Георги Йорданов, освен официално предупреждение. Беше си решил Минев, че ще си върне, но наистина не оцели човека. Точно Костадин Марков, който извърши нарушението срещу него. Сега играе с топката, опита центриране, не се получи. След това и Крачунов, дълга топка за Йордан Тодоров. Той стига до нея, макар и трудно. Сега Марков. От крака на резервата на Локомотив Пловдив, тичеще в полза на Ботев. Статистика с жълтите картони. 4 срещу 5 и по един червен. Ромарио Кордзорг не можа да гардира. Диае се притече на помощ. И можеше да се получи нещо като извеждащо подаване, ако не беше намесата на Сивърт Спрокил. Не се разбраха с Адам Стаховяк и Спрокил изчисти много правилно. Анисе е надскочен. Костадин Марков. Александър Тунчев. Даване в ляво, където трябва да е Диего. Минути имат на разположение футболистите на Александър Станков, ако искат да стигнат поне до точка. Крачунов задържа, може и да шутира, той има хубав плътен изстрел. Получи се рикошет и веднага контра на Ботев. Това е опасно от Тодор Неделев. Сега добре получава подкрепата на Нисе. Позабави се, вижда в ляво Ромарио Кордзор. Той най-вероятно ще играе сам. Гласи си топката за удар с десния крак, но вече трима срещу него и принудиха холандеца да върне по-назад. Не бяха лоши опциите пред Тодор Неделев, но той може би избра грешното решение. Сега Веселин Минев. Се опитат домакините, за да задържат своята преднина. Имат футболисти, които знаят как да държат топката, как да убиват темпото на своя съперник. Точно 20 са минутите до края на редовните 90. Ботев има комфортен аванс и не се вижда как Локомотив Пловдив може да се върне в матча. Тези дълги топки, като по правило, излизат или в аут, или стават лесни за футболистите в жълто-черно. Така и не успяха да се реорганизират, да променят стила си на игра. Също това, което представи Ботев на Локомотив Пловдив. Гобола се развива в руслото от първото по време, така и не се намери халфа на Локомотив Пловдив, който да поеме топката, да пусне хубаво подаване към Мартин Камбуров или Докармо, който вече не е на терена, тъй като беше изгонен. С тези дълги топки към Камбуров, изпратени от защитата, трудно ще се получи нещо. И Александър Станков може би трябва да помисли точно върху това. Ромарио Кордзорг. Удар на Ромарио в аут. Добре се освободи. Само завърши атаката с удар. Отново. Не можа да хване добре фаулца. Освен това и Александър Тунчев бе застанал близо до Ромарио Кордзорг. Йордан Господинов отказа се да вкарва топката в игра късо към Тунчев. Предпочете силно към средата на терена. И за пореден път първата топка беше спечелена от играч на Ботев.
Ендияе. Лош пас към Йордан Тодоров. Безличен матч за Ендияе. Лошо изчистена топка. Дали ще се възползва Мартин Камбуров? Борба за позиция между Ромарио и Пламен Крачуров. Пал на защитника. Добри думи заслужава Ромарио за представянето си днес на типичната за него позиция като централен нападател през първото полувреме, втората част действаше в лявата зона. Много се движи. Същото важи в пълна степен и за Енисе. Подкрепени от Тодор Неделев. Изобщо футболистите на Ботев се раздадоха. Тези на Локомотив Пловдив продължават да се мъчат. Едно единствено положение на Мартин Камбуров с глава и до там. Отново прибрани. Футболистите на Станимир Стоилов очакват поредният опит за атака на своите съперници. Йордан Тодоров. Пред Тунчев и Паулиньо. Бавно се развива това нападение. Сега Диего Ферраресо. Той също ще върне по-назад. Няма идея в играта на локомотивци. Характерният за този отбор е хъс. И здрави влизания днес отсъстваше. Павел Паулиньо към Здравко Лазаров. Той е човекът, който може да измисли нещо заедно с ето този футболист Мартин Камбуров. Прекрасно подаване. Това е шанс за гостуващия отбор. Рикошет имаше в крак на футболист на Ботев, ми се струва, но решението е аут. Нека да видим още веднъж. Хубавото подаване към Аласан Диае. А прострелното центриране не успя. Не стигна до футболист на Локомотив. Точно 15 минути до края на редовните 90. Крачунов. Към Костадин Марков. Той за Ндие. Марков. Мартин Камбуров принуден да се връща дълбоко към централната част на терена. Просто не стигат топки до него. Той се движи достатъчно. И тази атака на Локомотив Пловдив завърши безславно. Просто гостите ми се струва, че прегоряха тази среща. Пренавити изглеждат, прибързват тогава, когато трябва да се даде последния завършващия пас. И оттам страда тяхната игра. Ботев е спечелил само два от последните си 10 мача в шампионата срещу Локомотив Пловдив. Днес обаче е на път да запише трети успех. Много ценен успех, който със сигурност ще топли феновете на канарчетата, които отново атакуват през Анисе. Не спира да тормози отбраната на Локомотив Пловдив. Този пас обаче е твърде дълъг за футболиста от Мадагаскар. Въпреки това той си спечели овациите на публиката. Флавио Паулиньо с топката към Здравко Лазаров. Чисто му отнета топката. 2-2. Томас Иршак, пас към Анисе. Този път добре блокиран от Александър Тунчев. Тодор Неделев отнема. Даване в ляво. Сериозен спринт от страна на Георги Сърмов. Въпреки това топката излезе в тъч. Костадин Марков. Веселин Минев с глава и ново странично хвърляне, 10 метра по-напред. Мартин Камбуров към Йордан Тодоров и пак Камбуров.
пуснала топката на пределите на терена. Ендиае се открива, отваря на фланга. Атаката на Локомотив Пловдив преминава отляво и завършва с този много хубав удар. Спасен от Адам Стаковяк. Ето това е нещо различно, което иска със сигурност да вижда и Александър Станков. Диего Ферарезо. Навярно помните какъв гол вкара той преди няколко кръга с подобен топовен шут. Този път от място. Адам Стаковяк добре пласиран с една ръка изби. Великолепен, великолепен беше изстрелът на Диего Ферарезо. Добре насочен, плътен под градата виждаше тази топка. Стаковяк обаче показва защо е един от най-стабилните от началото на сезона. Сега успява и да избие и вижте какво пространство пред трима футболисти на Ботев. А Сивърс Профил получава тази топка. Отново това правило, че когато централният защитник се включва, трябва да му подадеш. На него се довери. Тодор Неделев, сякаш по-добрата опция беше през Ромарио Кордзорг в дясно. Сега топката е изпратена към Йордан Тодоров, но Сивърс Профил без проблеми успява да увладее. И сега Неделев. Няма го там Диего Ферарезо. Най-вероятно ще играе сам Неделев. Точно така гласи топката на левия си крак. Хубаво подаване към Ромарио Кордзор. Той за Анисе. Хвана го в крачка този пас на холандеца. Отвориха много пространство за своя съперник. Локомотивци. А Ботев е отбор, който знае как да действа на скорост. Сега Гранчаров. Анисе. Отясно абсолютно само е Йордан Христов. Малко по-добре физически ми изглеждат футболистите на Ботев Пловдив. Много повече тичат без топка тези на Локомотив Пловдив. Знаете, че когато си принуден да действаш по този начин, добиш и повече психически сили. А и физически. Ботев отново разиграва, вече пред наказателното поле на Локомотив Пловдив. Има ли нарушение? Да, според Георги Йорданов. Сърмов се превива и се държи заглезена. Да видим. Ето го подаването към него. НДА не можа да играе с топката. Едва ли имаше смисъл от този шпагат, при положение, че Георги Сърмов беше сам срещу трима футболисти в бяло-черен екип. Близо до ситуацията беше и Крачунов, който сега получи жълт картон, и Александър Тунчев. Удобна възможност за Ботев Пловдив да направи очертаващата се победа още по-изразителна. Да, вероятно ще наблюдаваме това дерби още три пъти до края на сезона. Знаете новата формула в българското първенство. След изиграването на 26 кръга ще бъдат разделени отборите на първа и втора седмица. Големи са, огромни бих казал, шансовете на тези два отбора да бъдат заедно в първата седмица и още три пъти да гледаме пловдивското дерби. Междувременно Дани Кики се появи в игра. Той е играч, който за кратко премина и през Ботев Пловдив. Но като цяло основната част от кариерата си изкара в Локомотив. А Тодор Неделев ще пробва късмета си с левия крак. По-удобна е ситуацията за играч с десен, но да видим. Палцов удар с левия крак на Неделев, но не беше точен изстрелът. Някаква контузия получил играч с номер 8. Имаше проблеми с коляното той от мачовете на националния отбор, но от лекарския щаб на Ботев направиха всичко по силите си да го вдигнат на крака и днес отново силен двубой за младия футболист. Сега извеждащо подаване към Здравко Лазаров. Преместил се в дясно и той търси най-добрата си позиция, но както и останалите негови съотборници, така и не я намери вече 83 минути. Ромарио се справя с Костадин Марков, който отново извършва нарушение. Припомняме, че има един жълт картон на сметката си, резервата на Локомотив. Такъв е неговия стил. Да се бори смело за всяка топка. Често пъти им прекрачва границата на позволеното, както беше сега. Минев. Яшак.
Йордан Христов. Стаховяк. Силно напред към своя колега на отсрещната врата Йордан Господинов. Станимир Стоилов подготвя също смяна с номер 6. Край тъч линията виждаме Костадин Дяков. Крачумов. Пред угрозата да загуби от Анисе, предпочете да изчисти безадресно топката напред. Адам Стаховяк лази по нервите на Мартин Камбуров. Бобан Гранчаров. Нещо като опит за преса. Но само двама футболисти няма как да я направят. Здравко Лазаров и Мартин Камбуров опитаха да притеснят Веселин Минев и Бобан Гранчаров. Не се получи. Костадин Марков в дясно подава към Дани Кики. Той за Паулиньо опита двойно подаване с Кики. Там Бобан Гранчаров успя да се намеси. Отново бразилецът Паулиньо добре се включи като резерва. Очакванията бяха той да бъде титуляр редом до Аласан Диае, който сега играе с топката. Лазаров. Добре гардира. Сега е дублиран от Марков. Решава да центрира. Бобан Гранчаров обаче обра абсолютно всички топки и отново той играе с глава. Изключително стабилна двойката централни защитници. Гранчаров и Скрокио. Оцели много с привличането на двамата Станимир Стоилов. Виждаме, че вече и синхронът между македонеца и Скрокио е на изключително ниво. Това е Сърмов. Стартира в дясно на Неделев. Позабави се бившият футболист на Левски. Сега подава към Ромарио. Има нарушение срещу Ромарио. Корбзорк, а сега и Дяков ще се появи в игра. Напуска Тодор Неделев, за да обере овациите на стадион Христо Ботев. Втора смяна в отбора на Лука Плоди. Тарена напуска номер 8. Тодор! В игра с номер 6. Костадин! Тодор Неделев получи поздравления и от Станимир Стоилов. А Веселин Минев подхваща атака за Ботев. Играва се двубоя. Естествено ще видим и продължение, назначено от рефера Георги Йорданов, тъй като играта беше спирана няколко пъти през второто по време. Ани се, Веселин Минев. Успя да чукне към Ромарио Кордзорк. Грешка на Крачунов. Анисе. Добра идея на Анисе. Малко дълга дойде топката. Все пак опасността за Йордан Господинов не е приключила. Ромарио Кордзорк удар над вратата. Много добре се включи Костадин Дяков при това нападение. Секунди след като се появи в игра, но ударът на Ромарио мина над вратата. Много технично задържа топката. След това погледна, видя, че холандецът се е включил и бе много близо до това да увенчае добрата си игра с попадение с екипа на Ботев Ромарио. Смърфовете отново грешат в при елементарно положение в средата на терена. В дясно Дяков срещу Диего Ферарезо, но сам е крилото на Ботев. Най-вероятно ще позадържи и ще изчака подкрепата на свои съотборници. Много по-правилно тактически изигра този матч Ботев. Без излишно напрежение, без хаос в действията. И с повечко желание и стръв, което е най-важното в подобни дерби. Състава на Станимир Стоилов върви към заслужена победа. Победа, която ще изкачи тима на върха в класирането с актив от 17 точки.
преди останалите матчове от кръга. Сега един оборство между Веселин Минев и НДЕ. Тъча е за Ботев. Изпълни го Минев към Сармов. Отново Минев има възможност да центрира. Прави го на пъти на топката. Застава високия Крачунов, който чисти напред. Там обаче няма никой от халфовете на Локо Пловдив. И топката отново е в Ботев. Бобан Гранчаров напред към Иршак. Има пространство той пред себе си НДЕ. Чак сега реши да го затваря. Иршак вече подаде в тясно. Миро Марио и Анисе чакат центрирането в наказателното поле. Няма смисъл обаче домакините да бързат. Те ще комбинират спокойно помежду си. Бобан Гранчаров сега към Веселин Минев. След като не е атакуван от никой, той може да подаде към Ромарио Кордзорг. Сърмов. Някак примирен изглеждат футболистите на Александър Станков. Минута преди края на това 92-ро дерби между Ботев и Локомотив. Шанс за канарчетата за трети гол. От това извеждащо подаване бе адресирано към Анисе. Върна се Диего Феререс. Успя да играе с топката. След това Сивър Спрокел. Едно от малкото неубедително отигравания на холандеца. В следващия кръг Ботев Пловдив гостува на Берое Стара Загора. Сега обаче да видим дали Анисе ще успее да отбележи третия си гол. Затворен добре от Пламен Крачунов. Всичко прави по силите си нападателя на Ботев да стигне до това трето попадение. Всеки момент и четвъртият рефер ще покаже колко ще бъде продължението на този матч. 3 минути допълнително време назначава Георги Йорданов, който се справи с ръководенето на това взривоопасно дерби между Ботев и Локомотив, което е на път да завърши с победа за канарчетата, която ще изкачи тима на Танимир Стоилов до първото място в временното класиране. Да видим тази атака на Костадин Марков, центрирана на втора града, играе с топката Йордан Христов и я чисти в ъглофудър. Един от последните шансове за бяло-черните да стигнат поне до един гол в днешния матч. Но всички тези ъглови удари, центрирани от статични положения, не донесоха абсолютно нищо за тима на Сашо Станков. Лазаров. Ново балонно центриране. Бобан Гранчаров играе с глава, топката попада в Марков. Кики. Сега не е лошо центриране. Пасът е за Мартин Камбуров. Той търси позиция за стрелба, но твърде много се забави централния нападател. Можеше да подаде и към Здравко Лазаров. Изпусна не лош шанс за това да реализира в вратата на Ботев Пловдив. Някак си се справиха домакините. Камбуров надскача Бобан Гранчаров. След това обаче Йордан Христов покрива македонския си съотборник и сега възможност за Анисе. Четирима срещу четирима. Решава да играе само Анисе. Вляво е Ромарио. Отново закъснява Пламен Крачунов. Малко високомерно отигра тази топка. Ромарио предаде без бой, така да се каже, срещу Крачунов, но и Дани Кики влезе в тона на останалите свои съотборници. Просто днес не е денят за Локомотив Пловдив. Не се получи абсолютно нищо в действията на бяло-черните. За сметка на това Ботев игра на нужното ниво до толкова, доколкото беше нужно, за да постигне успех с 2-0. Има защо да са доволни и привържениците на Ботев, а сега излиза героя за техния отбор. Абел Анисе с два гола, които правят разликата в днешния двубой. Въпреки отсъствието на Цветков, на Валери Думовчиски, на Мариан Огнянов, ето че днес в ролята на лидери в състава на Ботев, Ромарио Кордзорг и Абел Анисе, които играха на много, много добро ниво.
Изчакват последния съдийски сигнал Мартин Камбуров и неговите съотборници. А нищо чудно в този момент да чуваме последния съдийски сигнал. Точно така Георги Йорданов слага край на дербито между Ботев Пловдив и Локомотив Пловдив. Абсолютно заслужена победа за тима на Станимир Стоилов. Първа за него в пловдивското дерби. Победа с 2-0 дошла след две попадения на Абел Анисе. Първото в 18-та минута след хубава комбинация с Тодор Неделев. Второто в 59-та минута, когато Анисе засече хубаво центриране от ляво на Ромарио Кордзор. Ето го Станимир Стоилов, който извежда своя тим до първата позиция в временното класиране. По-късно тази вечер Литекс приема Славия и ще може да си върне това първо място. Много-много завързана започва да става битката в родното първенство. А Ботев Пловдив показва амбициите за шампионска титла. Такива показаха и Лудогорец и Левски. Сега обаче при Иван Боянов има събеседник, който ще ни каже Иван. Радостта във VIP ложата на стадион Христо Ботев е също толкова голяма, колкото и по трибуните. Иначе наистина невероятна атмосфера. До мен отново Александър Александров. Сашо, стигнахте до този успех в третия матч, откакто ти си спортен директор. Какво усещаш в този момент? Едно голямо удоволствие от това, което вършим. Един отбор, днеска нямаше друг отбор, да имаше един отбор, това е той на Ботев. Другия явно бяха забрали да дойдат на матча. Но се радвам, че успяхме да победим. И то заслужено, и то с лекота. Какво беше най-важното и какво си помисли в момента, в който Борис Галчев си изкара червен картон? Отбора играеше наистина много добре до този момент, но и след това продължиха да играят по същия начин. Нямаше никакво притеснение. И пак казвам, на тебе имаше... На тебе какви мисли ти минаха през главата, когато ставахте човек? Само знаех, че бъде тежко, но мисля, че пък тогава се пролича, че нашия отбор е с човек повече. Това чувство имах. Два гола за Анисе. Показахте, че въпреки липсата на определени футболисти, можете да се справите и с такива, аз които преди мача, аз и преди мача казах, че който влезни, трябва да показва за какво сме го привлякли, т.е. да играе в футбол. Смятам, че всичките, които влезнаха и така заслужено в момента ликуват, това е едно наистина за мен е голямо удоволствие, че най-накрая ще го победа. Това е най-щастливия миг за теб, откакто си в Ботев Пловдив? Ами не, аз смятам, че доста щастливи мигове съм имал. А от сега, откакто съм директор, мисля, че така върва. Благодарение така на цялото ръководство, на собственика, на президента. Вървим заедно и вървим напред. За наше голямо удоволствие, аз като спортен директор, ще има щастието на 18-ти да открием и най-модерната база спорта в България. Това е още едно голямо удоволствие. Смятам, че отбора на Ботев върви наистина по една възходяща линия. Добре, благодаря ти, Сашо. Марто, връщаме се отново към теб. Чухме щастливия Александър Александров. И така Ботев Пловдив победи Локомотив с 2-0 за вас. Този матч коментираха Мартин Томанов и Илия Ненев. Вие обаче останете с нашата програма, защото след малко ще чуем първите мнения след двубоя на Станимир Стоилов и Александър Станков. Втори опит с Ботев срещу Локомотив Пловдив се оказа успешен. Какво беше по-различно днес? Предполагам, че сте доволен. Ай, другия прием, ще ни подлъсни и продължаваме си говорим за матча. Смятам, че даже в първия матч, който аз бях тренер, превъзхождахме доста повече отборна година, но нямахме шанс да реализираме. Днес реализирахме така втората си по-сериозна ситуация и оттам, според мен, матчът стана по-лесен след изгонването на нашия футболист. Леко са по-усложниха нещата. Ще се бъдем две крачки назад, че вече започна да ни купе и... Оттам нататък леко се поотежниха нещата. Веднага през второто поне, въпреки че бяхме с 10 човека, успяхме да обележим един перфектен гол. Смятам, че не дадахме и на противника ситуация пред нашата врата. Доволни сме от победата. Не трябва да изпадаме в излишни еуфории. Трябва да поздравим и отбора на Локомотив за това, че беше истинско дерби. Надявам се нашия отбор да продължи да играе добре и да се развива. Това ми е била винаги целта отбора да се развива в игрови план. Сега се връщате от съблекалнията. Какви бяха първите думи, които казахте на футболистите след този успех? Поздрави ги. Аз по принцип след мач не говоря. Президента поздрави също отбора. Смятам, че Ботев трябва да продължи да развива игровия си потенциал. Нищо друго. От тук нататък тази победа със сигурност няма да подейства, да се възгордее отбора повече, но още какво искате да градите?
И притиснали сме от доста проблеми напоследък, особено в атакуващ план. Имаме доста неща да изчистваме. Смятам, че Ботев може да играе още по-добре, но пак казвам, трябва време тези играчи така да се успокоят, да направят един добър колектив и смятам с месеци, колкото върви напред, Ботев може да става и по-добър. Въпреки контузените футболисти, липсата им не се усети като че ли на терена днес. Има ли вече Ботев два равностойни отбор? Едва силно казано. Ние имаме около 17-18 футболисти на този етап. Смятам, че това беше и целта всички футболисти, които са в Ботев, да влизат и да играят по най-добрия начин, а наш да бъде избора и така да бъдем затруднени в определение на титулярния състав. Тошко Неделев отново направи матч на високо ниво. Зимата обаче той си тръгва. Кой ще го замени? Първо Тошко да изиграе сезона на добро ниво. Смятам, че той може да играе и по-добре от това, което игра днес. След като той замине, ще преценяваме какво ще правим. Имаме доста футболисти, виждате, и трябва да работим. Това е най-важното, да ги развиваме тези играчи. Съвсем скоро се открива и базата на Ботев Пловдив в Коматево. Очаквате ли скоро вече и да има още футболисти от юношеските школи на Ботев Пловдив в този отбор? Ми скоро надали, но ако всички впреднем, така запретнем ръкави по-точно и работим сериозно, Ботев може да се радва на следващите така Тошко Неделевци след доста време. Не може да бъде от днеска за утре, може да е година, две, три, никой не може да каже. Надявам се да имаме най-вече така спокойствие и подкрепа от всички хора да виждат този проект на Ботев, че се развива по най-добрия начин. Естествено има какво да се желае като резултати и като игра също, но според мен ако клуба се развива по този начин, до 2-3 години Ботев ще бъде водещ клуб в България. Господин Станков, отборът ви загуби, няма нищо страшно в това. Притеснителен е начинът обаче, по който го направи. Защо така се получи? Да, днеска нашия отбор не игра добре и най-важното е, че настройката преди мача беше добра, но в крайна сметка по време на мача липсваше в нашия отбор това, което точно ни е силата, агресия, себераздаване и на моменти така изглеждахме отбор, който е примиренчески, изглеждаше нашия отбор, който това ме най-много ме огорчи. Толкова ли много се обърка отборът ви след първото попадение на Ботев, че дори с човек повече близо 60 минути не можахте да се ориентирате добре и да намерите верния път към вратата на Адам Стахович? Не бих казал, че се обърка, но просто това им бяха указаните и по време на първото полувреме и по време на полувремето, че трябва да играем по-смело, да излезем по-напред, но в крайна сметка не се получи и затова логично загубихме. Защо не успяхте да овладеете средата на терена, въпреки численото си преимущество? Като че ли се притесняваха двойката централни бранители да влизат малко по-навътре в средата на терена с топката и оттам да дойде именно това предимство? Да, това ми бяха и указанията, особено през второто по време, да играем по-смело, да влиза Крачунов, да влиза малко по-напред, да отваря, да влиза по-напред с топката, да създадем числено преимущество. Но така или иначе, нашия отбор не се умя да придобие повече увереност и смелост и логично не можахме да създадем и голо положение. Футбол с наведена глава не се играе. Доколко този резултат срещу този съперник в битката, футболната битка за Пловдив, ще повлияе на самочувствието на вашите футболисти и може ли тя да се отрази по някакъв начин в последващото представяне? Не бих казал с наведена глава. Напротив, нашия отбор в крайна сметка се опитваше да направи, но това не е лицето на нашия отбор, за което съжаляваме много по принцип и съответно аз, че имахме фантастична подкрепа от феновете, но се умяхме да ги зарадваме поне с добра игра. Но аз мисля, че много бързо така трябва да излеземе от този негативен резултат, защото още в сряда ни предстои матч за купата. Пък и в крайна сметка Ботев са добър отбор и не е толкова срамно, примерно, да загубиш от тях. Въпросът е, че това е дерби и ние винаги излизаме за победа и трябваше да зарадваме нашата публика днеска с добра игра и с добър резултат. Наистина неузнаваем беше днес вашия отбор, поне имах възможността от началото наблюдавам доста срещи, нищо общо с това, което показахте. Някакси далече стояха вашите футболисти, особено в средата на терена от противника, оставаха празни пространства, именно така падна и първото попадение. Като че ли синхрона на двойката вътрешни полузащитници, ако щете и в атака не е толкова добър при изнасянето на топката, както и в отбрана? Да, имахме проблеми в изнасянето на топката.
И в днешния матч специално и синхрона липсваше на нашите двама опорни полузащитници, пък и агресията в средата на терена, която имахме като цел и като стратегия в този матч, не се изпълни. Но действително за първи път виждам нашия отбор с такава физиономия и жалкото е, че на този матч специално. Какво трябва да каже един треньор на своите футболисти след такъв матч? След такъв матч много бързо трябва да се направят изводите, да не се губи време за да се правят трагедии, да бързо да излезем от този негативен резултат, защото няма време много да го преживяваме. Просто идват и следващи матчове и трябва да затвърдим доброто представяне, което имаме през този сезон. Две нови попълнения от Гърция, доколко те ще помогнат за по-доброто представяне на отбора от тук насетне? Ми двамата и са опитни футболисти. Аз мисля, че ще допринесат за стабилността на нашия отбор и ще имаме повече варианти в средата на терена.